Чували сте, че термопомпите са най-ефективното отопление, но не знаете коя да изберете. Въздух, вода или земя, вода. Нека направим избора по-лесен. Ще ви покажа разликите и ще разберете коя е най-добрата за вас. Започваме с термопомпи въздух-вода. Те вземат топлината от външния въздух и я използват за отопление на дома ви. Ключовите предимства са: цена, най-достъпният вариант между 4000 и 10 000 лева. Инсталация, винаги възможна и лесна, не изисква сондаж. Годишен разход, ниски сметки, но ефективността спада при много студено време. За щастие, вече такива дни почти няма. За кого е подходяща? Идеална за апартаменти и къщи. На практика, за всеки. Ако търсите достъпно решение, което да ви спести пари от отопление, това е вашият вариант. Следващият вариант е термопомпа вода-вода. Тя използва подпочвени води, които имат постоянна температура през цялата година. Характеристики. Цената е по-скъпа, между 7000 и 12 000 лева, заради допълнителни разходи по направата на сондаж. Инсталация. Изисква сондажи и достъп до подпочвени води. Термопомпата е изключително ефективна. Спестява до 60% от годишния разход за отопление. За кого е подходяща? Перфектна е за къща с двор и достъп до подпочвени води. Тази система е по-скъпа за инсталация, но в дългосрочен план е изключително икономична. Последният вариант е термопомпата земя-вода. Тя използва топлина от почвата. Цената е сходна на термопомпата вода-вода, между 8 и 15 000 лева. Инсталацията изисква поставяне на тръби в земята и подходящ тип почва. Термопомпата е изключително ефективна, спестява до 60% от годишните разходи за отопление. Перфектна е за ново строителство или домове с голям двор и подходяща почва. Това е добър вариант за максимална ефективност, но изисква по-голяма инвестиция в началото и специфични условия. Как да изберете правилната термопомпа за вас? Всичко зависи от вашият бюджет, вашето жилище, наличието на подпочвени води или подходяща почва. Инвестицията в правилната термопомпа може да ви спести десетки хиляди левове в бъдеще. Свържете се с нас още днес и разберете коя система е най-добрата за вашия дом.